Пореден успех, драги зрители и радиослушатели, за отбора на Мегакрафт Хасково. Една красива риба продължава своя път в язовира. Няма да бъде транжирана и изядена. Много нагоре снимаш, ще снимаш небето. Ето така е добре. Ето. Малко хигиена. Сома го хванахме чист и чист ще го пуснем. Дигни го пак да се види и после полека-лека. Сома го кръстихме Груйчо, понеже е мъжки и е много агресивен. Хапи и ръмжи. Обаче отбора на Мегакрафт, който е ходил при ходжата в широка поляна да му правят муска, го залови безпогрешно от първия път. Ето една красива риба. Груйчо. Ето Груйчо. Охо. Можеш да го дигнеш за устата? За хрилата. Браво! Красавец! Нямахме време да го претеглим, но нека да плува. Хайде, чао! Мегакрафт! Много натам снимаш. Няма вече.